Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да оправите проблеми с звука или липсата му. Проблеми с звука в Media Player. Пускаме Media Player, натискаме аудио устройство и избираме нужните високоговорители, задължително тези, които работят. Може и в настройки, аудио да изберем съответно нашето изходно устройство, високоговорители или слушалки. Натискаме Запази. Ако това не помогне, отиваме в старт менюто. Влизаме в Настройки, Система, Звук. Да, сега чувам хеликоптер. Ето, уверете се, че тук сте избрали нужните ви високоговорители или слушалки. Ако и това не помага, пишем търсене на отстраняване на проблеми. Ето го, тук избираме изходното устройство. Натискаме и ще се включи отстраняване на проблеми за изходните устройства. Това би трябвало да помогне. Това е всичко. Бях с вас. Довиждане.